Ако стана кмет, първо ще обърна много сериозно внимание и на районните кметства с много по-сериозен бюджет, тъй като заговорихте за колегата Миродопски, това сме го обсъждали. Макар че в този мандат им се даваше немалко средства, ние не видяхме някакви сериозни резултати по райони. Районните кметове не положиха необходимите усилия, дори нямаха и достатъчно проактивна политика и към кмета да искат още, за да направят нещо. Там само чувахме: дайте пари. За какво? Кажете. За какво? Точно, конкретно. Дайте отчет какво сте свършили миналата година. И това с детските площадки. Изключителен приоритет в моята работа. И освен паркингите, междублоковите пространства, зелените площи, осветлението, безопасността в районите, но и детските площадки. Най-вероятно ще разработим един типов проект на детска площадка, който ще съгласуваме с експерти и ще кажем, стойността му е 50 хиляди лева. Не може в Западен една площадка детска да е изпълнена за 30 хиляди лева, а в Северен за 60. Аналогично. Обявява се обществена поръчка, съобщава се прогнозна стойност и така печели. Да, мисълта ми е, че има много организационни неща, които трябва да се пипнат и да се подобри комуникацията между голяма община и районните администрации, така че и самите районни администрации да ползват капацитета на голяма община като общински предприятия, но и те, кметовете, да познават в детайли проблемите на хората и да имат проактивна политика. Давам ви един пример. Поради бездействието на районните кметове се принудихме в общинското предприятие по организация и контрол на транспорта на базата на постъпили искания от граждане или сигнални писма от Пътна полиция за изграждане на изкуствени неравности. Поради това, че районните кметове не си мръднаха пръста, се принудихме ние да им изготвяме проекти, които да одобряваме в КАТ, да съгласуваме в КАТ и да им ги даваме готови, чрез тяхното финансиране, което им осигуряваме, да направят такива повдигнати пешеходни пътеки. Искам да ви уверя, че огромен брой писма, които сме получавали от граждани, организации и от Пътна полиция, е механично да се ограничава скоростта. Слагали сме светещи знаци, какви ли не допълнителни сигнализации, но това не възпира водачите, които карат с висока скорост в Пловдив, и това е един от най-важните въпроси, които водят до тежки пътно-транспортни происшествия. Да. И когато сложим повдигната пешеходна пътека, такава изкуствена неравност, тогава те се принуждават да карат бавно.